Здравейте, мили! Днес искам да ви покажа как правя много лесно с черен фломастер едно малко панда мече. Правите главичката и отстрани правите черните ушички. Сега тук, както е половината, под половината правите нослето, едно малко носленце. И сега като бобчета правите тези петната, точно като две бобчета. И тук някъде правите белите очички с черната зеница. И това го отцветявате в черно. Внимателно, за да не отцветиме и окото. Така. Сега тук правиме едната лапичка и втората лапичка и тук горе ги съединяваме. Отдолу правиме сега коремчето. И от тук крачетата на пандата, защото той е седнал. Горе-долу да са еднакви, да не са такива криви като моите. И тук сега отдолу му правите 3 възглавнички и отцветявате всичко друго в черно. Надявам се да имате такъв черен фломастер. Много е лесно с него да се прави панда. И тук също 3 възглавнички. И го отцветявате в черно. И това всичкото, лапичките тук също. И става една такава доста стилизирана, но много лесна пандичка. И сега, ако имате розов фломастер, правите и една сладка муцка тук и сте готови. Надявам се да ви хареса. До скоро, вашата Дени. Довиждане!